Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме Human Fall Flat и се завръщаме в тази игра, защото от доста време не бях снимал. Искам само да ви кажа, че ако играя като идиот малко, да не се чудите защо е така, ръката ми не може да бъде свита и не мога да играя много, защото не ми е удобно, но все пак, както виждате, го правя. А това са как да го изкарам от тука? Ела си, това го оставих тука. Край сега няма изваждане. А, ето, вади се, о да! Добре, извадай го. Чакайте да не го мушна пак, че става лошо. И тая музика направо. Яс. Тъй сега. Те се предполагам, че трябва да ги извадя. А, не мога да се вадят. Ами, дай пръчка за коня. За да го сложа като мощче, така ли? Или нещо не съм разбрал. Я да видиме. Ще успеем ли да направим още с тази пръчка? О, аз влязох вътре, браво. Така, фак, това пропадна под земята, лошо. Изкарахме го. Ай, това е колче, бе! Чекайте, че ще прелета. Добре, ама сега как да го сложа така, че да не падне? What? Я. Фак. Добре, поне не го съборих. Момент. Така би трябвало да стана. Момент, ама камерата ми е много отдалечена. Тя много прецаква нещата. Айде бе, качи се. Айде брат. Сериозно, не мога да вървя по толкова тънко. Отваряй, моля ти се бе, баси играта. Така. Не знам дали беше това правилният път, но аз го направих, защото съм нинджа. Сега като гледам, трябва да чупа порти. Трябва да зареждам този катапулт и да го изстрелвам. Това ще бъде яко. Аз взех пък най-големия камък в момент. Чичка! Моля ти се. Това е изнервящо, хора. Сигурно вие се изнервяте, но представете си аз колко се нервя. Знаете ли какво? Накрая ще взема аз да се изстрелям просто. Защото като гледам с камък към ай няма да стане. Аре де брат, стига де! Паси тъпя катапулт, да няма нещо да се покачиш на него. Знаете ли какво? Ще си нареда камъка просто. И ще се опитам да се кача на него. Чакайте. Че... То е супер дебилно. Не, че така не е. То няма друг начин, освен ако не щупя стената. А стената, ако не щупя с камъка, трябва хода лично да я чупя така с камъка, но ще бъде много тъпо. Искам да си го направя. Айде бе, ти малко идиотче. Ти се бе! Как да го кача? О май гаш!
Човек, моля ти се. Моля ти се. Ще взема да направя тука купчина от камъни, просто който кача най-отгоре качат, какво да правя. Момент. По-напред ако може. И от тука сега вече ако не го кача, трябва да съм баси. Но то се хлъзга, о май гад, бе! Фак, фак! Паси шибаните камъни. Аз якото хора, без да исках, активирах тъпя катапулт. И сега трябва хода да го чупя така. Ако остане, защото ако не трябва да рестартирам цялото ниво. Знаете ли, че грам не ми се рестартира цялото тъпо ниво? Защото беше бахти смахнато до сега някакво. Значи след малко ще откача. Абе, не ми каза, че това е могло просто да се дръпне. Само не ми каза и това. А следващото? Следващото май да е могло и за това. Ага, не е могло. А дали аз няма да се промуша ръката и да го измъкна? Я. Момент. Сетих се едно нещо. Ноуп. Ами ако с това го ръчкам... Не, то май е направено, че да не се мушка нищо през тия. Никаква идея. Дайте рахуваме да трошиме стената, че... Това... Тук ме изнерви изключително много. Плюче накрая се активира само. Просто fuck you. Така. ОМГ! И аз затова се мъчих толкова време. Пас якото. Сега какво трябва да бъда кон и да го избутам това там? Чакай сега. Това тук ли трябва да щупа? Я. Момент малко. Тази врата няма нито отваряне напред, нито назад, добре. О, fuck you, бе. Сетих се май. Това да го домъкна до тук и да се кача отгоре. Мисля, че да. Аз поне не се сещам за нещо друго. Genius! О, да. Ох, ръката започва да ми се сваща вече. Йей! Минахме и това. Чакай сега. Сезам! Ома гъбе! Гледай къде съм хванал аз по вратата. Дай сега какво? Какво сега трябва да направя? Трябва да плувам. Аха, трябва да плувам на друг път. Чакайте бе, трябва да отворя това. Трябва да отворим тази врата. Даре бе. Трябва да докарам онова нещо. Така. Става ми много чудно как ще... го вкарам там. Сега ще види, бе. По-скоро това ми трябва да се кача отгоре на... това. Така не се лъжа. Айде, чай да го преместа малко по-напред. Ха. Горе съм. Фак, бе, изпустах се!
Не, само да не падам са. О май гад! Всякво. Добре, лека по лека. Оу, да! Господ в катеренето. Но не и на лонг джъмповете. Фак. Това не знам дали беше начина, но аз го минах от тука. Сега на къде? Предполагам нататъка. Преди това трябва обаче да домъкна това нещо. What? Айде, чичка. Завой трябва да направим. Трябва да откараме и там. И тук трябва малко паркурса. И то трудния паркур. Който не ви харесва. Аре, де! Оф, хълмниче ли има, бе? Баси, слабия герой не можеш да издърпа нищо. Много слаб, нали хора? Право ужас. Така. Сам мисля, че това ще бъде достатъчно. Знам, че ще бъде по-добре, ако го бях сложил странично. Фак, всъщност така може да не ми стигне. Абе, айде да пробваме пък да видиме. Така, аре, брат ми. Браво. Кво? Тери се. Не. Ами кажете сега как пада. Ретардясала работа. Стига бе, човек. Какво е да си неграмотен? Майко, майко. Абе, нямаше ли да е по-лесно да направим друго? Е, от тука. Я чакайте малко. Всъщност не знам колко по-лесно ще бъде, защото... Да. Фак. Е, са стана лошо. Айде, де! Ох, чакайте, че пускам... Аре, пич, не можеш ли да набереш? Не мога. Ай са. Браво! Браво, машинка! Знаех си, че ще успея! Не! Оу! Хора, понеже достатъчно се изнервих и не ми е удобно да играя, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, оставете ми коментар.
И да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден от седем. Това не забравяйте, че линкове към всичките ми социални мрежи има в описанието. И Бори Чаксмен, ще си на следващия клип. Чао!